Така хора, отворих кланчеста вече, ето вижте, отворих го, ще има снимко доказателство, познати кой ми се падна, малко надолу, още малко надолу, още малко, още малко, 3 голема, шуга се въобще, това кланче въобще беше ужасен. Отваряме фричеста. Добре, сега гледайте легендари. И добре, 203 бомбара. Ще има и апгрейд на бомбар 10 левел. Добре. И сега вижте какво става. Бомбар И това ще клипа. Ще има легендари чест накрая, защото видях, че в миналия чест опенинг нямаше. Аз забравя да го сложа. Затова на този клип ще го има. Даже не съм в български клан. Това е добре. Да видя от моите приятели, първи го събрах. Това е най-добрият клан, като 9-10. Значи ние сме първи. Благодаря, че гледате и бай-бай. Така хора, го края на клипа. Пускам.